Znači vojna, normal posao. Ja tamo nispa, vanjite me si ti pa. Duša, jete, gite su me te sposu. Urema, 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 Все, верьте, да ми почкорце кожа. Ест не съм го пчелес. Да нам го. Тако вазе. Не си шма. Тако вазе. Ума, ама, ти си не се гарам, докато ни че кола. Ка ни ка конума, ка ни ка стейц конума. Ка ни ка стейц конума.